За втора поредна година белоградчишките скали се превръщат в оперна и балетна сцена. Първото представление там започва буквално след минути. Там е и Биляна Борисова. Биляна, разкажи ни. Добър вечер. Точно така, за втора поредна година опера на върховете на белоградчишките скали. Нещо уникално и нечувано ще се види тази вечер. Започва около след 30 минути операта Набуко. Както виждате, сцената вече е почти готова. Зрителите са на своите места, а оркестърът все още прави своите настройки. Тази година тук в оркестъра ще свири и една цигулка на 200 години, държана до този момент в сейф на Българска банка. През следващите дни тук ще звучи операта Тоска, Пепеляшка, Набуко, Мадам Бътерфлай, както и ще има и три балетни спектакъла. Сила, енергия и внушение. Три думи, които описват атмосферата на операта на върховете тази година. Майя и Вадим дошли с децата си от Израел, за да гледат и слушат операта на Боко тази вечер. В България идвам от 3-4 години. Познавам прекрасния ви вкус, прекрасната ви култура и съм уверена, че ще бъде прекрасна вечер. Това е едно от най-красивите места на света. Затова очакваме, че тази година оперната програма ще бъде много интересна и ще ни хареса. В Израел, в римската крепост Масада, също има подобни спектакли. Смятаме, че идеята е чудесна и сме сигурни, че ще ни хареса. Пет оперни и три балетни представления ще бъдат представени до края на месеца под звездите на белоградчишките скали. Синхрона на върховете на белоградчишките скали с върховете на шедьоврите на оперното и балетното изкуство дават онази нагласа за възприемане природата на оперното изкуство в друг ъгъл, в друг ракурс. Поради огромния интерес тази година местата на опера на върховете на белоградчишките скали са с 120 повече. Билети за представленията вече почти няма. Почти всички декларират, че отново ще дойдат да посетят Белоградчик и това е, разбира се, най-полезното и което оказва огромен ефект върху туристическия поток в нашия град. Тази сутрин премина и премиерата на пещерното оперно приключение Богове, великани, джуджета и валкюри, пещера Магура край Белоградчик. През август опера ще звучи и в Видин, на шлеп в река Дунав и на крепостта Баба Вида. Това звучи интересно. Биляна Борисова от оперната сцена на белоградчишките скали. Благодаря.